Здравей, България, професор Михаил Станчев ни е на гости. Здравейте, професоре. Добро утро. Бурни събития, даже странни бих казал в последните дни. Войната на Русия срещу Украина всъщност мина и на руска територия. Украина успя да направи пробив. Дали ще задържи и колко време онези руски територии, с които контратакува? От нощта имаше информации и напрежение около Запорожката АЕЦ, която е под контрола на Путин, че има дим от там. Успокоение имаше от Международната агенция за атомна енергия и от самия Зеленски, че повишени нива на радиация няма, че май охладителната кула е подпалена. Взаимно се обвиняват Москва и Киев, кой е виновен за тази ситуация. Прочетох, че има и подозрения, че са запалени и гуми, за да се създаде паника. Ефект. И ефекта, да се говори за това. Да започнем от тук. Какво се случва по ваша информация в Запорожката АЕЦ? И вярно ли е, че Украина ще се опита, приближавайки Курск, да замени централа за централа, да си вземе Запорожката, а да не посяга на Курската? Ами вижте какво. Това между другото възможно от една от целта. Сега, Украина не огласява своите цели. Единственото, което сега се чува в международното пространство, в медиите, че това е опита да се разтеглят силите на Русия от Южния фронт, Харковския и така. Вече дадено указание има две бригади от Запорожката, две бригади от Донбас, две бригади от Харковското направление да бъдат прехвърлени в Курск. Руски части да бъдат прехвърлени там. Разбира се, защото не е 300 човека, както каза Герасимов, в начало са влели, но при това отчитат, че са убили 400 украинци. Влезли 300, па са убили 400. Няма значение. В интерес на истината, по международните преценки, там са съсредоточени няколко бригади. Това е сериозна подготовка. Около 10 000 военни от въоръжените сили на Украина, никакви доброволци, нито нищо, които имат цел, първото, да навлязат в територията на Русия. Това е за пръв път. Изглежда като авантюра и военна и политическа, но в хубавия смисъл на думата, защо? Ние 2 години и половина чакаме. Нали се отбраняваме. Западът обещава, американците обещават, НАТО обещават. Ние не умръзна да чакаме. Ние по този начин показвам, че ние можем не само да контратакуваме, но и да влезем на тяхната територия. И като каза Зеленски, нека те да усетят, защото има разрушения. Жилищни блокове, такива бази. Ние в Липецк ударяхме летището военното и базата с управляеми бомби. И аз не изключвам, че една от целта, ние вече стигнахме 35 км, взехме Суджа, отидахме към Лигов. Само да кажем, че Суджа е мястото, откъдето има разпределителни кранове за природния газ. Това е разпределителна станция, не е самия газопровод, но разпределителна станция за транзита на руския газ за Европа. И какво? Прекъснах ви. Да. Нали, това е моето лично мнение, мога и да греша. Каква ще е целта и какъв ще е резултата? Може би една от целта и да се превземе Курската атомна. Защо? Ние сме на 60 км от граница, ние вече 35, останаха колко? 15, още половина. Още 30. Защо? Това възможно ли е? Сега не съм военен стратег да кажа. Може да е възможно. Ако стане възможно, защото руснаците вече там изграждат много укрепителни райони, за да не се превземе. Защото ако я превземем, това ще бъде един вид баланс с Запорожската, защото... Която е под руски контрол. Която е под руски контрол. Ние можем да вземем Курската под контрол и да кажем. Сега слушайте какво ще ви кажа. Махат се от нашата, освобождават и атомата и фактически... Навлизането на територията на Русия, такъв мощен удар, Русия никога не е прорив, никога е от 1941 година. Много е дръзко наистина. То може ли да е повод Путин да си развърже ръцете за употреба на тактическо ядрено оръжие и всички заплахи, които чувахме, в някаква степен да се реализират? Защото по тяхната там доктрина и стратегия, използване на ядрено оръжие е възможно, когато се постави, може да сбъркам в цитата, но когато се постави въпрос целостта и сигурността всичко е и съществуването на руската държава. Но аз мисля, че не. Защото това заплашва не вече няколко години и намирането на украинските войски на територията на
това на в Русия, може да предизвика ответ мир. Той, ако употреби тактическо ядерно оръжие, ще употребим срещу тях. Ние имаме право, по международното право не можем с ракети да бомбардираме Кремъл, Москва. Обаче от територията на Русия няма забрана. Какво означава това? От коя територия на Русия? Там, където в момента? Да, оттам можем да започнем да стрелим по Москва, по Белгород, Ростов и така нататък. Аз не изключвам, че една от целите и да се влези в тила на руската армия от страната на Курск, защото сега, его вчера, тази нощ, се доближихме до от Суджа на изток, ако гледаме, това е граница с Белгородската област. Значи, това трябва да се направи, може би, преди една година, когато Пригожин отиде към Москва и всички се оплашаха и избягаха. Да? А тогава, ако бяха украинците влезли в Белгородската област, защото граница реално няма. Граничарите избягаха те военнослужащи, които сега там бяха. Те се предадаха. Много военнопленни, техника си остана. А имаше параформирование в Курска и Белгород, така наречените руски партизани. Тогава ние не можехме да помогнем. А сега ние им оставяме тази техника, защото ние си имаме западна, съвременна, а руската минала годишната или миналия век ще го оставим на тях. Нека там да се борят. Възможно ли е да наближава опцията за мирни преговори и Украйна да влезе в такива преговори с нова позиция, с тази завладяна част от руската територия? Тя може да не е голяма. Не знам и колко време може да се удържа. Защото може да е просто за няколко дни и да бъдат изтласкани украинците. Затова се чуя дали са близко мирните преговори или преди изборите в щатите. Такова нещо няма как да се случи. Може да се случи. Една от целта му е, пак се изказвам личното мнение. Разбира се. Може би превземането на част от Курската област говори, че ние фактически поставяме нова площадка за преговори, за да чуят нашите условия. Защото това, което беше в Швейцария, ала-бала. Екологическа сигурност, ядерна сигурност, безопасност. Ние, нашата основа, да се оттеглят войските от нашата територия. Ако не удържим тая територия, колкото повече, толкова по-бързо руснаци ще седна за място на преговор, но вече с нашите условия, а не само с неговите. Така че това е опит да се каже и на международната общност, и на Запада, че ни можем да контратакуваме, да преземем друга територия и да побеждаваме. Ще стане или не, ще го виждаме. Още не е ясно. Идвам седмия ден от 6-ти. Това, което чувам по коментариите у руснаците. Ние започнахме на всяка една операция, ще иска артилерийска подготовка, после авиационна. Ние нямаме авиационна подкрепа. Това говори, че и F-16, които ги обещава, трябва да дойдат по-бързо. Ни без това управяхме и влязахме там. Макар, че имаме и загуби. Нямам цифри, не мога да... Но има, естествено, защото руснаци се отбраняват. Това е нормално. Питам се, това, което се случва, дали просто ще втвърди подкрепата вътре в Русия за самия Путин, дали няма да е повод да доказва неговите твърдения, че Запада отвсякъде иска да ги атакува и да ги унищожи. Вместо да разколебае, вместо да постави въпроса, когато ти влизаш като агресор в друга страна, няма пълна гаранция, че няма да се случи същото и с теб и с твоите градове и населени. Точно това искам да покажем, че няма гаранция и това се случи. И това, което слушам от коментарията от руснаците, от беженците. Знаете ли как псуват руското ръководство и лично Путин? Къде е вашата велика армия? Къде, що не защитавате? Няма ток, няма газ, няма вода. И никой не се занимава с организирана евакуация. 76 000 да. Жители са принудени да бягат. Това е естествено лошо. Ама при нас това е вече 2 години и половина. Нека това да го усетят руснаците. И второто, аз имам предвид, че това може да... Не, Путин да стига да говори за Запада, че той нека по-добре да помисли какво ще направи неговото население. В Курската област никой не го подкрепя, както не го подкрепиш по време на марша на този, на Пригожин. И той това го разбира. Това са последните неговите желания да се удържи. Това, че започнаха да изявления да правят руските командири от Вагнер, трябва до там се стигна, че той връща част от Вагнер от Африка. Да дойдат тук, в Курск, да защитават.
кадировците, казва, ние ще си правим нашата работа. Те, освен заградителните отряди, нищо друго не правят. Значи, те се появят в ефира, това означава, че централно управление се губи. Той губи това управление. Да, народа много е недоволен. И една от идеите разколюбаване на ситуацията в самата Русия. Да, това за което говорите вие в последните минути. Много ви благодаря. Коментар на професор Михаил Станчев за тези. Не случва ли се? Вие казвате от 41-а година всъщност нямаме. Нямаше нахлуване. Нахлуване на Русия. В руска територия. В случая е ясно защо се случва това нахлуване. От две години нещо го знаем. Благодаря ви много. Сега внимание към